Не. Имаме две хванати пиявици. Едната за пъпа, а другата в областта около черния дроб. Как се чувстваш, Гоша? Странно. Странно. Особено с тази на пъпа. Я пусни малко и към белите дробове да измучат Имаш катрана. нужда. Маняк. Просто поставяте пиявиците там, където искате да се захванат. Тази засмука стабилно. И те се намират място. Имаме 4 хванати пиявици, 2 в областта на пъпа и 2 около черния дроб. Какво усещаш, Гоша? Болка. Лека болка е. Лека, да. Как би описал? Като леко пробождане с нож. С нож. Или игла по-скоро, да. Като иглички, аз така би го определил. Пиявиците много обичат да се хващат, където има една хваната, другите обичат да се хващат около нея. Вижте как областта, където се е захванала, почервенява. Виждаш ли, Гоша? Да. И те колко време се мучат, докато се нахранят? Така? Да, те се напиват и сами падат. Това вода ще стане така. Вижте как водата на пиявиците пожълтя. Тя беше чиста бяла вода. Само че когато пиявиците навлезнат в едно пространство, те изпускат техни сокове, с които да могат да живеят по-добре. И затова водата придобива жълтеникъв оттенък. Това са останалите ни пиявици. Гошо, искаш ли още пиявици да ти сложа? Ами да, те ако искат. Те ако искат, ами така и така сме почнали. Че като гледам не им се хареса на някой. Аз слушам тук по-нагоре.
Беглец, беглец. Да. Тя е тази проучва нещо. Така. Да видим дали ще ти хареса това място. Май се хванат му. Нещо. Не. Питаме с останалите. Като за първи сеанс 5 или 10 пявици са добро начало. Тази и тя се наврява. Стига бе. Издите пъпа. Да. Това не е ли кофти, човек? Баш на пъпа. 3. Почва да вали между другото. Времето е с нас. Винаги можем да се преместим. Значи... Не, защо? Няма. Мене не прича. Първото място, на което се почва, е пъпа, понеже бебето е смукал, бебето се е хранило от майка си, първите, докато е било в корема и то се е хранило от майка си. С пъпната връв и след прерязването й, пявицата помага. Пявицата помага да се... Канала, от който се е хранило бебето си, когато е било в корема на майката, да се отпуши, ако е имало някакви останали следи. Да, затова това место специално действа благоприятно. Можем да опитаме с още една последна остана. Давай, приятелю. Да, заинтересован е от теб. Къде ти я сложиш? О, да, захапа. Усетихме. О, да. От. Да. Странно защо се пуска надолу. Не е странно, има си причина, ще я усетиш. Тези на пупайте почнаха стабилно. На пупа. Усещаш ли ги? Странно, от време на време така няма нищо и по време така захапва, засмуква скоро. Да. Търпима болка, нищо особено. Наистина стана доста червено около тях, но това не бива да ви притеснява.
Най-добре да изчакате пиявицата сама да падне. Като се напие, тя се пуска. Хваща се и се слага в отделен буркан. Отделен от гладните пиявици. Защото става канибализъм. Верно, бе. Да. Ще изкочат. Гладните пиявици нападат тези, които са пили кръв, които са наядени. И изпиват от тях. Да. Да. Но не ги убиват. Просто изпиват кръвта. Хищници. Така че е препоръчително сами да ги оставите да паднат. Но ако желаете, и вие можете да ги махнете сами. Често за това се използва или оцет, или сол. В това видео няма да показвам как се сваля пиявица, но да знаете, че с оцет, ако искате, където се е хванала, слагате малко оцет и тя веднага се пуска. Не става ли с нож? С нож е опасно, бих казал. Що? Може и с нож, хващаш но- ги в основата и така просто ги чегъртваш. Цък. Те ще се пуснат. Значи това, което ти казваш, Гошо, е малко опасно. Понеже ако се опиташ ти да я махнеш с натиск и сила, пиявицата каквато кръв е пила, може да я върне, да я изплюе вътре и тогава не е приятно. Това съм го виждал в практиката си. Човек да се опитва да маха пиявица с пръста си и не успя особено добре, но пиявицата върна кръвта, която беше пила и стана като съсирана кръв около него. Така че вие най-добре си ги оставете пиявиците сами да си паднат. Те се знаят кога. А колко време отнема горе-долу? Средно статистически. За една пявица да се засити. Зависи от... При всеки човек е различно. Зависи от организма ти колко е чист, колко е интоксикиран. При теб може би ще се поседат. Те след като пият от мен може и да, да умрат. Малко ли токсики има там? Тези са много интересни. На пъпа. Те това място се го обичат много. По моите наблюдения. Ето тези капчици вода тук са от пиявиците. Те пускат нещо като слуз. Която е добре да се размазва. Гошо, може да се размажеш така, ако искаш. Да. Сузесто. Как се чувстваш? Усещаш ли ги? Не, вече. Като е странно. Те забравиха да пият. Ако желаеш да седнеш, Бе, те верно да не умряха човек от токсичната ми кръв, защото не, те са си на теб и като малко знам аз по какви малко неща се приемам и те сега ги приемат. Те няма да има никакъв. Едната мачу. И се задейства. Ето това им е предницата. Местото, откъдето смучат. На тези предницата е в пъпа вътре.
Гошо не е смутен от дъжда, който капи. Дори му се наслаждава. Ако ти е студено, можеш да седнеш на столчето. Желаеш ли? Не. Много е приятно, човек. Тъмън на пявиците ще ми стане по-хубаво. Това, което казваш е така. Пявиците най-добре се хващат, когато са във вода, всъщност. Те обичат да им е влажно. Не обичат сушата. Тези големите не пожелаха да се хванат, но ще ги оставим за следващ сеанс. Да не ти навали телефона. Верно на обувките. Може да се справя. Да. Ако искаш седни. Както желаеш. Те няма ли да паднат? Не, те няма да паднат, те са се хванали здраво. Лудница. Пявиците ти си избраха много хубави места. Както споменах, това са първите места, с които се почва хирототерапията. Пъпа